Здравейте, това е Пресечна точка. Предаването за геополитика, отбрана и сигурност на военния телевизионен канал. С Пламен Димитров от Българското геополитическо дружество и колега от вестник Българска армия тази вечер ще засегнем няколко аспекта на сигурността. Започваме с, може би, най-горещата новина от миналата седмица – изгонването на 70 руски дипломати и служители от България. Добър вечер, колега Димитров. Добър вечер. С това, което се случи миналата седмица и тяхното напускане на страната, което стана вчера от летище София, това края или началото на проблема е? Това е, може би, разгаря на проблема. Не е нито края, нито началото. Всъщност, началото трябва да го търсим доста по-назад във времето. И, така, изострянето на отношенията между Европейския съюз, част от които е България и Русия, започна след руското нападение срещу Украина през февруари тази година. А не е и край на тази история, защото сега се очаква реципрочно да бъде намален състава на българското посолство в Москва. Има вече изявление на руския външен министър Лавров. Не става вече дума за това, което се говореше през миналата седмица за скъсване на дипломатическите отношения. Очевидно няма повод за това. Става въпрос за реципрочно намаляване на състава на посолството на България в Русия. Как точно да разбираме понятието реципрочно в случая, предвид на факта, че не повече от 15 са нашите дипломати в Москва? Ами, може би процентно съотношение. Ако половината руски дипломати и служители на посолството сега са напуснали, също се случи с половината от персонала на българското посолство в Москва. Няма как да бъде така като абсолютна бройка реципрочно, поради това, което вие споменахте, че българите там са много по-малко. Да. И разбира се, постоянно висеше този въпрос, какво правят толкова руски дипломати и технически сътрудници в посолството на една на Русия в сравнително малка страна като България. Да, защото ако направим сравнение примерно с Нидерландия, руските дипломати там са и технически състав са в пъти по-малко, отколкото в България. А имате предвид, че икономическите връзки на Русия с Нидерландия са доста по-големи, тъй като голяма част от руския петрол се разтоваря в пристанището Ротердам в Нидерландия. Дори там е регистрирана компанията Лукойл, която има завод в България. Така че явно те са били повече, отколкото се изисква за нормални дипломатически отношения. Сега очакванията са, че поне в конкретната ситуация това би било проблем за двустранните отношения, но всъщност ако се опитаме да погледнем в един средносрочен план, бихме ли могли да очакваме оздравяване на отношенията между България и Русия? Тоест, една такава стъпка, каквато нашето правителство в оставка предприе, може ли в средносрочен план да доведе до оздравяване на отношенията? И зависи какво разбираме под оздравяване. Според мен... И примерно всеки да се занимава с това, което му е работа. Примерно дипломатите да не изпълняват дейности, които са извън рамките на Виенската конвенция. Е, това никой не може да гарантира, че ще бъде така, разбира се. В момента, вероятно, са на най-ниската си точка двустранните отношения през този век. И причините за това обаче са комплексни, не се коренят само в намаляване на числеността на персонала на посолството. Причините са в това, че има така една тотална конфронтация между Русия и Европейския съюз през тази година, нали, на европейския континент. Видяхме, например, срещата на НАТО, която завърши през миналата седмица. Да, в Мадрид. Там главният акцент беше в новата стратегическа концепция на НАТО, че Русия е определена като най-значима и непосредствена заплаха за сигурността на евроатлантическото пространство. От друга страна пък Русия си направи още през март един списък на неприятелските държави, в който влезе България, заедно с всички други членки на Европейския съюз, Съединените щати, Канада и така нататък. Да. Така че при такъв бекграунд на двустранните отношения, очевидно е, че поне в близко време не може да очакваме някакво значимо затопляне. По-скоро отношенията ще бъдат така чисто технически, нали, на държави, които се намират в двата лагера в рамките на една конфронтация, която протича в Европа в момента.
в Мадрид, срещата на НАТО, която приключи през миналата седмица. Всъщност от 90-та година насам това е четвъртата промяна в концепцията на Алианса и тази се отличава от абсолютно всички други. До сега в предишната, примерно, която от 2010-та, Русия беше описана като партньор, сега вече, както вие казахте, е основна и непосредствена заплаха. Това на практика какво означава, какво ще предприеме НАТО, имайки предвид вече това определение на Русия в стратегическия документ? Да, действително беше съвсем друга геополитическата установка в света през 2010 година. Още не се беше случила анексията на Крим от страна на Русия. Само Бин Ладен беше жив още тогава. Но вече пък се беше случила инвазията в Грузия, която беше през 2008. Да, беше се случило, но тя като че ли не беше такава аларма за НАТО, каквато стана руската агресия спрямо Украина. Така че това, което се случва сега, според мен е заключителният акорд от връщането на НАТО към териториалната отбрана. Това, за което беше създаден Съюза на времето. След като заплахите, така да го кажем, бяха деконцентрирани за един период от едно десетилетие след 2001 година, сега отново става ясно, че заплахата е тук, заплахата е близко, заплахата е в Европа и тя е от традиционен тип. Самата така агресия на Русия срещу Украина е от класически тип, просто нахлуване на територията на друга държава с конвенционални сили. Така че във връзка с това НАТО адаптира своята стратегия и съответно трябва да пази границите на държавите по източния си фланг. Как става това? Става по класическия начин, като се концентрират войски, инфраструктура, въоръжения там, като се увеличи значително числеността от 40 000 на 300 000 души на силите за бързо реагиране, които могат веднага да дойдат ако в рамките на 10 дни, ако започне война или някаква кризисна ситуация се случи. Така че това са мерките, с които се отговаря. Мерките са класически, бих казал. Разбира се, има едно ново измерение, нали? Така наречената хибридна война, противодействие на пропаганда, кибервойни и така нататък. Но в основата на стратегията на НАТО си остава сдържането срещу потенциален агресор с конвенционални сили. Можем ли да кажем, че с тази среща в Мадрид, колега Димитров, НАТО прехвърли акцента от дипломатическия към военно-отбранителния вектор? Ами, НАТО е военен съюз. Той винаги, така, военния му вектор е основен. Това му е предназначението просто. Въпросът е, че се сменя посоката на този военен вектор. Ако преди, в предишната концепция, нали, той беше насочен главно към терористичната заплаха, то сега имаме конкретна държава, която е посочена като непосредствена заплаха. Дипломацията също остава. Сега в последно време по обясними причини този формат НАТО-Русия не функционира. Не е имало заседание от доста време. Да, не е имало заседание на този съвет. Но дипломацията винаги остава като отворена врата. Нали, никой не е казал, че утре почваме война. Въпросът е, че в момента просто няма условия за дипломация в хода на една продължаваща агресия на Русия срещу Украина. Ако в един момент войната свърши, може да има и някакви дипломатически преговори. За момента обаче просто няма основа за това. Според вас с настоящото ръководство, това, което Руската федерация има, тя би ли могла по някакъв начин да все още да е запазила известно, макар и не голямо ниво на легитимност в системата на международните отношения? Значи, ако говорим за ръководство, то се състои от един човек на Русия в момента. Това е президента Путин. Да. Не случайно толкова погледи се фиксират върху здравословното му състояние, настроенията, жестовете му и така нататък. Значи, Русия е легитимен играч като държава, нали, в системата на международните отношения. Нещо повече. Тя е един от петте постоянни члена на Съвета за сигурност на ООН. Въпросът е, че предвид това, че тя така прибягва до открита война в центъра на Европа,
Тя не изглежда като легитимен субект, с който могат да се водят преговори за момента. А иначе тя си остава един държавен субект. Дори си мисля, че ако настъпи някаква персонална промяна на върха в Русия, едва ли ще се промени много сериозно нейната политика. В стратегическия документ на НАТО от Мадрид за първи път е споменат и Китай. Това знак за какво е? Първо, знак за нарасналата мощ на Китай, което се е случило през последните 12 години след предишната стратегическа концепция. Второ, знак за нарасналите амбиции на Китай да упражнява политическо, икономическо, а последно време дори военно влияние в голяма част от света. И макар, че Китай е много далеч от евроатлантическата зона, той може да представлява заплаха за страните от Европа и Северна Америка, главно чрез икономическо проникване, може също чрез кибервойни, дори ако щете и като така модел за авторитарно управление, който може да послужи за пример на някои други държави, не точно от Европа, но от други части на света, които да следват този модел и евентуално да формират някакъв коалиционен блок с Китай. Обаче все пак трябва да правим една огромна разлика има между начина по който НАТО третира Русия и Китай. Нали? Да, да. Думата непосредствена е ключова тук в обяснението. Русия е непосредствена заплаха, докато Китай е нещо, което там е далеч, не е много и ясна формата на заплахата, която идва от Китай. Т.е. нещо, което трябва да го имаме в предвид и да имаме едно на ум спрямо Китай. Така че това е дистанцията между Русия и Китай. Също така това, че се обръща внимание на Китай, е знак за това, че НАТО има един глобален поглед върху сигурността, не гледа само върху към евроатлантическата зона, и че сигурността на всички държави по света е станала общо взето взаимно свързана. Можем ли да кажем, изхождайки именно от обстоятелството, че Китай за първи път е споменат в стратегически документ на НАТО, колега Димитров, че Австралия вече до такава степен е партньор на НАТО и макар да се намира извън евроатлантическата зона, в много отношения тя може да бъде разглеждана като фактически член? Да, това е един от възможните пътища за еволюция на НАТО, да се превърне в една глобална система за сигурност, която да обединява целия така колективен Запад, да го наречем, плюс неговите съюзници, които много важна част от които не се намира въобще нито в Европа, нито в Америка. Става въпрос за Австралия, която споменахте, за Китай, Южна Корея, Тайван. Все държави, които са близо до Китай, които имат засилено партньорство с НАТО и които, впрочем, бяха представени на срещата именно, в Мадрид сега. Да. Нищо, че не са членки на НАТО. Да. Така че да, има такава тенденция за координация на действията в областта на сигурността между всички тези държави. И общо това, че за всички тях Китай и Русия представляват някаква форма на заплаха. И съответно те се кооперират помежду си. Нали, помним от миналата година тази голяма сделка за атомни подводници на Австралия. Да, с Великобритания и Съединените щати. Да. Така че, нали, пак да кажем, изглежда пространството вече става единно и неделимо отбранителното пространство на тези съюзници. Беше ли за вас изненада обстоятелството, че ден преди да започне среща в Мадрид, Турция така се съгласи да вдигне ветото спрямо Финландия и Швеция и поне за момента изглежда, че те ще могат да бъдат част от Алианса. Да, до известна степен беше изненада, защото това разбирателство, което те фиксирах в един меморандум ден преди срещата, не се знаеше нищо за него, не се говореше докъде са стигнали преговорите. Така че аз лично дори си мислих, че по-дълго ще продължат тези преговори и че те ще бъдат преадресирани към Съединените щати, от които Турция ще иска нещо в замяна на това да пусне Финландия и Швеция в НАТО, но... Примерно самолети F-16 блок 70. Не, самолети F-35. Тъй като Турция... Сега актуалната тема е за F-16. Беше изключена... Да. Не, F-16 мисля, че може да получи
без, 40 броя. Без сделка. Да. По-скоро беше завръщане в F-35 програмата, но това не се е случило. Изглежда не са обещали нещо конкретно американците, поне за сега не знаем. Този меморандум е доста подробен обаче, който са подписали трите държави, двете, Швеция, Финландия и Турция. Сега в него изглежда, че Финландия и Швеция са направили големи отстъпки, но всъщност, ако помислим реално, там през цялото време се говори как те ще подкрепят усилията на Турция в борбата срещу тероризма, няма да дават убежище на представители на организации, които Турция смята за терористични, ще разгледат възможността да екстрадират някой от тези хора в Турция, но така в чисто практическа плоскост най-вероятно няма да има никакъв резултат, защото това, което може да стане е просто тези представители на тюркските организации, които Турция преследва, или тези, които са набедени за привърженици на Фетхола и Гюлен, просто вместо да бягат от Турция в Швеция и Финландия, могат и в Нидерландия или в Дания, например, и с това историята да се приключи. А що се отнася до екстрадиране, най-вероятно този въпрос ще бъде преадресиран към съдилищата в Швеция и Финландия, с позоваване на това, че те са независими. Те наистина са независими в тези държави и в крайна сметка правителствата на Стокхолм и в Хелзинки нямат власт на тях. Другото е, че ще бъдат премахнати всякакви забрани за продажба на оръжие между партньорите в НАТО, т.е. от Швеция, Финландия на Турция, но ако въобще не бъде подписана сделка за такива продажби, то няма особен ефект от това, че забраната за продажба е премахната. Така че това беше нещо, което ми се струва, че му трябваше на Ердоган за вътрешна политическа употреба. Така с триумфални заглави излязаха турските медии, особено по-голяма част от тях, които са под контрола на правителството, че е постигнат голям дипломатически успех, нали, с това споразумение. И другото е, това е една неприятна вест за Русия, която вероятно се надявала, че няма да се случи скоро това членство на Швеция и Финландия в НАТО. Сега правим кратко прекъсване, след него се връщаме в студиото и продължаваме разговора с вас. Пресечна точка продължава. Продължаваме и разговор в студиото с Пламен Димитров. В началото на втората част ориентираме разговора към енергийната сигурност. Колега Димитров, за момента какво можем да кажем относно енергийното състояние, в което се намира Европа? Ами може да кажем, че има проблеми с енергийната сигурност в момента. По няколко направления. Първо, цените на петрола са високи. Да. И това се случва преди да влезе в сила забраната за внос на петрол от Русия в Европейския съюз. Второ, цените на природния газ са много високи. Трето, доставките на природен газ от Русия за Европа намаляха значително в последния месец, което ще предизвика недостиг за запълване на хранилищата. И четвърто, изпълнението на така наречената зелена сделка и въобще на идеята за позеленяване на енергетиката в Европейския съюз прави крачка назад, защото се вкарват в употреба отново въглешни централи, за да запълнят тази липса на природен газ, за която споменах. Така че очевидни са проблеми с енергийната сигурност на Европа за момента. Разбира се, не е настъпила катастрофа, както виждаме и тук, нали, България като част от Европейския съюз. За сега си имаме и газ, имаме си електричество. Въпросът е в цените. Добре, нагнетяването, тъй като доколкото на мен ми е известно, в момента е време за нагнетяване на количества природен газ. Ясно ли е, че вече, че това няма да може да се случи в необходимия обем, така че Европа да се подготви за зимния сезон, или все още има шанс? Рано е да се каже, защото има много голямо неизвестно в това уравнение. Не е ясно колко газ ще подава Газпром в следващите седмици и месеци на Европейския съюз. Имаше спирания, които бяха оправдани с технически проблеми по тръбата Северен поток, с профилактика на Турски поток и така нататък, но все още не е ясна така напълно стратегията на Русия в това отношение. За сега идеята на руснаците, както се оказва, е да чрез намаляване на доставки да предизвикат рязко покачване на цената, паника, тревога
и да провокират някакви вътрешни сили в европейски държави, които искат да се преговаря отново с Газпром, да се премахнат, може би, част от санкциите, да се подпишат нови договори с Русия и съответно тогава да се тръгне доставките в пълен обем. Иначе, ако гледаме наличната преносна инфраструктура, която свърза Русия с Европейския съюз, тя е предостатъчна, за да минат тези обеми, които Русия традиционно продава в Европа. Въпросът е, че Газпром не желая да използва част от маршрутите, които са му на разположение, а именно тръбопровода Ямал-Европа, който минава през Полша, Беларус до Германия, и украинската транзитна мрежа, да, която дори сама може да поеме почти целият обем, който Газпром доставя в Европа. Но руснаците не искат да ги използват. Те казват, имаме проблем с Северен поток 1, технически, и затова намаляваме доставките. За другите маршрути забравете, няма да пускаме по тях. Това, което така руският президент Путин вече преди няколко месеца минаха, откакто заговори за плащането на газа в рубли, в крайна сметка каква се оказа тази история? Някакъв популизъм ли беше? Вашите наблюдения какви са? Стигнали се до някъде по отношение на това направление? Значи стана ясно, че с рубли или без рубли газа спира или намалява доставките, да, за почти всички европейски държави. Това няма никакво значение. Кой плаща с рубли, с копейки и така нататък. Това е нещо, с което Путин искаше да уязви по-скоро самолюбието на европейските държави, да ги принуди да плащат в неговата валута. Няма особен икономически смисъл в това, защото дори да се прехвърлят парите в рубли, те първоначално постъпват в кореспондентски сметки на Газпрома в европейски банки. И ако някой реши да наложи санкции финансови срещу Газпром и да сложи ръка на тези сметки, няма никакъв проблем да го направи. Така че това не е нещо, което ще защити Русия. То беше така нещо временно от преди месец-два. Част от психологическата война между двете страни. Кой ще мигне пръв, кой ще отстъпи. Сега вече става ясно, че това няма особено значение. Казахте, че Германия и Австрия се подготвят да отворят отново въглишните централи в случай, че това се наложи, в случай, че няма достатъчно газ за зимния сезон. Но, колега Димитров, въглишните централи могат ли да компенсират недостига на газ, като се има предвид, че особено германската икономика е доста зависима от този вид енергоносител? Сега трябва да става ясно, че не става въпрос за компенсиране на 100% от електроенергията, да, произвеждана от газ. Да. Все пак някакъв газ ще има, нали, Русия не е единственият доставчик на Европа. Става въпрос за частично компенсиране. Да, ще има отваряне на въглищни централи, за целта дори ще се правят законодателни промени в Германия, за да тръгнат те. В България виждате, че работят с пълна сила въглищни централи в последните няколко месеца. Дори се стигна до безпрецедентен ход. За първ път в цялата 70-годишна история на мини Марица Исток беше подписан договор за износ на български въглища. Нещо, което никога не се е случило и преди 89-та година. Така че явно ще има едно временно връщане към въглищата. Много е важно тук обаче колко ще струват така наречените въглеродни емисии, защото за въглищата се плаща повече, тъй като те замърсяват повече. Тези въглеродни емисии са по-големи. В момента те са на ниво малко над 80 евро за тон. Едно поскъпване, което е близо двойно в сравнение преди една година каква беше цената. Но при сегашните цени на електроенергията в повече държави от Европейския съюз, дори и плащането на тези емисии прави икономически ефективно използването на въглищни централи. Всъщност в България те затова сега работят с пълна сила, не защото има някакво правителствено решение, защото става икономически изгодно. И България изнася електроенергия. Така че в краткосрочен план, пак казвам, ще бъде спряно това позеленяване на енергийния сектор в Европейския съюз. Но да не се заблуждаваме, това не е завинаги. До 3-4 години ще бъде намерен заместител на по-голяма част от руския газ от европейски държави. Сега проблема в момента е, че дори се сключат дългосрочни договори за газ, този газ няма да започне да постъпва от този месец или от тази зима, а доста по-късно, нали, ще дойде. Да, доколкото разбрах, преди още миналия месец беше, и то в началото Германия сключи 15-годишен договор за доставка на втечнен газ. Да, обаче не от сега. Да.
доставки не са започнали. Те Германия още и терминали няма, разбира се. Uh-huh. Така че дългосрочен договор означава не само, че дълги години ще бъде доставен газ, но и че доставките ще започнат след години, след 2-3-4. Нещо такова вероятно ще се случи и с България. Нали? Тези надежди, че България може да сключи дългосрочен договор с американски доставчици и доставките да почнат утре, не са реални. Според мен. По-скоро там ще пише някаква друга дата за начало на доставките, поради простата причина, че този газ го няма никъде на склад. Първо трябва да се инвестират пари в производствени мощности и да се завърти колелото на инвестиционния цикъл, което отнема 3-4 години. А вярно ли е твърдението, че в световен мащаб има много повече газ, отколкото е необходим за потреблението, тъй като ако това е така, проблема не е в газа, е свързан с инфраструктурата и с тези инвестиции, за които вие казвате, които след като бъдат направени, съвсем естествено е необходимо някакво време, докато да се стигне до резултата. Има един фундаментален проблем, то е отказът от инвестиции в изкопаеми горива на големите мултинационални западни компании през последните няколко години, защото те смятат, поне така изглеждаше, че това е безперспективно. Поради стремежа на Европейския съюз, пък до някъде и на Съединените щати, да изтласкат изкопаемите горива от своя енергиен микс, изглеждаше, че инвестиции с дълъг хоризонт на възвръщаемост са просто безмислени. Да. И не само самите компании се страхуваха да инвестират в нефт и газ, проучване и добив, нали, то всичко почва с проучване, след това идва добива, но и на финансовите пазари беше трудно да се намерят пари за кредитиране на такива проекти. Банките се страхуваха, застрахователите също се страхуват. Така че това доведе до едно хронично недофинансиране на този сектор, търсене, проучване и добив на нефт и газ. И сега върху този проблем се насложи кризата с намалените доставки от Русия. Така че като се стиковаха тези два кризисни фактора, стигаме до състоянието, което сме в момента. Колега Димитров, благодаря ви, че бяхте гост тази вечер в студиото на Военния телевизионен канал. Хубава вечер ви желая и разбира се, ще ви каним и за напред. Благодаря ви аз. Уважаеми зрители, така приключва тази вечершото издание на предаването Пресечна точка. Пожелавам ви приятна вечер с програмата на Военния телевизионен канал.